Да. Трябва да преведете да говорите. Нали разбрахте, че ваксините приключиха за днес? Просто няма смисъл да чакате. И днес опашки за липсващите ваксини и напрежение пред имунизационните пунктове. Компанията AstraZeneca обяви, че ваксината им срещу COVID-19 е показала висока ефективност и при лица на и над 70 годишна възраст. Франция разреши ваксинацията с препарата на хора на възраст между 65 и 74 години. Могат да се имунизират при лекуващия лекар в болници, а до няколко дни и в аптеките. С кои номера ще участват партиите и коалициите на вота през април? В условията на пандемия много от тях залагат на медици. Инцидент в Благоевград. Две 12 годишни ученички колабираха по време на онлайн урок след употреба на алкохол. Състоянието на едното остава тежко. Вторник, 2 март. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Рязък скок на новозаразени с COVID-19. Само за денонощия новите случаи са 2588, което означава, че 16% са дали положителни проби. За последно толкова голям брой нови случаи са отчетени през декември. 3/4 от България вече е в тревожната червена COVID-зона. Над 120 души на 100 000 население. Единствено Търговище за сега остава в жълтата зона. В Враца, Плевен и Кюстендил заразените са над 400 на 100 000, в София и Бургас 362. В Кюстендил заболелите вече са почти 500 на 100 000 души. Над 50% от леглата за COVID пациенти в трите болници в областта са заети. Стараеме се по-здравите, тези, които е възможно да бъдат изписани, за да имаме денонощно легла, за да не се случи, да не може да приемаме болен, който има нужда от болнично лечение. Болницата има готовност да разкрие допълнителни легла при необходимост. Причина за големия брой заразени в областта е циркулиращия британски вариант на COVID-19. Но в семейства, на место работа, близки, познати хора, които контактуват, такова заразяване, каквото не сме имали през миналата година. До 7 март в област Кюстендил носенето на маски е задължително и на открито. В заведенията обаче маските падат. Имаме клиенти, да. Доста доволно. Все още хората се страхуват всъщност да посещават кафетата и така малко по-слабо, отколкото преди няколко месеца. В област Враца заразените са 404 на 100 000 души. Почти половината легла за COVID пациенти са заети. Ръстът на заразените не тревожи хората. Не се притеснявам. Надявам се и клиентите да спазват и да не се притесняват и те. На отстояние един от друг, да, окей. Но по принцип така, като са много избрани на едно место, не. Избягваме, да. Въпреки големия брой заразени, допълнителни мерки в област Враца няма. В София заразените са 362 на 100 000 души. Шефът на здравната инспекция е разпоредил болниците да увеличат леглата за COVID пациенти. Ами 50% работят големите болници, а тези, които са с специализираните лечебни заведения, са с COVID-зони, изградени, за да може за техни пациенти да имат готовност да реагират на място. Пета градска болница, леглата за COVID пациенти са 105. 65 от тях вече са заети. Постепенно е, плавно се увеличават пациентите, които трябва да се приемат с заболяване от COVID-19 и към настоящия момент няма напрежение. Колегите са подготвени, ние сме подготвени. В рамките на тази една година всички се научихме. На този етап няма решение за промяна на мерки. Решение за промяна на мерките могат да вземат областния щаб или здравния министър. По данни на столичната здравна инспекция, в момента под карантина са около 3500 ученици и деца от детските градини. Трети ден от отварянето на зелените коридори и в двата работещи днес имунизационни пункта в столицата ваксините свършиха и за сега не е ясно кога ще работят отново. В Пирогов започна вакцинацията на членове на избирателните комисии. В четвъртък и петък това ще се случи и в Военно-медицинска академия. 3 часа след отварянето на пункта в болница Свети Иван Рилски. Нали разбрахте, че ваксините приключиха за днес? Просто няма смисъл да чакате. Изброихме ваксините, които остават и те ще стигнат ето до тук. Това покачи напрежението. Няма да пререждате! Ма никой не ви прережда, бе госпожо! Такива господа, както винаги има тарикати, застават там
и съответно могат да приедат хора. Четири пъти. Четири пъти. И едва. За пенсионерите няма ред. По телевизията казаха, че тук ще бъдат имунизирани само възрастните хора. До четвърта група. А сега се оказва, че вакцинират който дойде. 80-годишният Никола Босев опита да внесе ред. 13, 13, 15, 16, 17, 17. Има 30 до 40. За нашите има. Даже ще имаш. Опашката е огромна. Писна ми вчера, водих, имам един 87 годишен възрастен човек. Вчера го водих у военна болница и се свършиха ваксините. Сега не мога да го доведа на тази опашка да стои. Бе, лошо са го направили. Значи зеления коридор си знаете, това е по нареждане и по заповед на министъра. Зеления коридор, това означава възраст, заболявания, хората носите при кризи, всичко, което е необходимо. В Пирогов днес имаше ваксини само за членове на избирателните комисии. Направени са списъци, които се дават от рези на големите болници. Идеята е максимално бързо до 10 март всички, които желаят от избирателните комисии да бъдат вакцинирани с първа доза на Pfizer BioNTech, защото след 21 дена ще бъде поставена след това втората доза и реално те за 4 април ще бъдат абсолютно покрити с две дози ваксини. Повече ваксини за сметка на имунизационните пунктове. Затова настояват от Сдружението на общопрактикуващите лекари. Едва 10 дози с ваксината получи днес от здравната инспекция доктор Вълканова от село Крумово. В списъка и са 250 пациенти. Оказва се, че вакцинацията предимно се раздаде на имунизационните центрове, което няма лошо, но ние направихме едни списъци и редно беше да първо да вакцинираме рисковите групи, т.е. четвърта група. А в имунизационните центрове, за съжаление, посещават предимно млади хора. Зелените коридори в страната ще възобновят дейността си след нова доставка на ваксини. Обрат в позицията на Франция по отношение на ваксините, правителството обяви, че хора с съпътстващи заболявания на възраст между 65 и 74 години могат да се вакцинират с AstraZeneca, а в съобщение до медиите компанията обяви, че ваксината им срещу COVID-19 е показала висока ефективност и при лица на и над 70 годишна възраст. Едва 273 000 дози от ваксината на AstraZeneca са приложени във Франция от общо 1 700 000 получени до края на февруари. Някои френски лекари избягват препарата заради странични ефекти при отделни пациенти и заради данни от тестове, които сочат минимална защита при южноафриканския щам. Производителят уверява, че ваксината действа срещу остри случаи на COVID-19. Впоследствие Асоциацията на френските лекари отхвърли критиките срещу препарата на AstraZeneca, който е бил посрещнат негативно от медиите. Промени се и официалната позиция на властите. Всички над 50 години с съпътстващи заболявания като диабет, високо кръвно или рак могат да бъдат вакцинирани с AstraZeneca, включително хора между 65 и 74 години. Те могат да се имунизират при лекуващия лекар в болници, а до няколко дни и в аптеките. Всички над 75 ще получават Pfizer или Moderna в вакцинационните центрове. Около 3 милиона французи са получили поне една доза ваксина срещу COVID-19. Имунизираните във Великобритания са 20 милиона. Големият емпиричен опит от 3-месечната кампания доказва ефективността на препаратите на AstraZeneca и Pfizer, посочиха специалисти на острова. Според тях дори една доза намалява риск от постъпване в болница с 80% за хора над 80 години. Ако сме търпеливи и дадем време на вакцинационната кампания да постигне пълния си ефект, вероятно тя ще ни отведе в напълно различен свят през следващите месеци. В Германия главният имунолог призова властите да разрешат инжекцията на AstraZeneca при хора над 65 години. До 23 февруари в страната са приложени едва 240 000 дози от получени 1 450 000. И още нещо свързано с вакцинацията. На 11 март Европейската агенция по лекарствата ще заседава във връзка с употребата на ваксината на Джонсон и Джонсон в Евросъюза. Препаратата на белгийската компания Янсен, собственост на американската Джонсон и Джонсон, и вече беше одобрен в Съединените щати. Към предстоящия вод
В 5 следобед приключи регистрацията на листите на партиите и коалициите за участие в него. И предвид факта, че това са първите избори в условията на пандемия, участниците заложиха на някои от най-авторитетните имена в лекарското съсловие. ГЕРБ издигна като водач на две листи здравния министър Костадин Ангелов, номинира и професор Григор Горчев, който е почетен ректор на Плевенския медицински университет. Демократична България заложи на пулмолога доктор Александър Симичиев за София област, АБВ пък разчита на доцента Атанас Мангаров. Лекарската инвазия в политиката е нормална, смятат издигнатите за водачи на листи медици, никой от който не е партиен член. Сегашният здравен министър влиза в новото предизвикателство с мотив, че така ще продължи започнатото. Според Костадин Ангелов, COVID е показал, че от действията и решенията на лекарите тепърва ще зависи развитието на много отрасли в страната. Това е едно ново предизвикателство. Корона кризата ни показа, че лекарите са значими, необходими и важни, и здравеопазването е част от националната сигурност на страните на практика. Медицината винаги ще остане в кръвта ми, а по отношение на политиката, по начина по който в момента имам поглед за цялата система, това ми помага да взимам решения, от които зависи живота и здравето на много повече хора. Професор Григор Горчев познава почти всички здравни системи и иска нова и модерна, която да не се променя рязко. Смята, че с опита си може да е полезен, защото пациентът не се интересува от партия, от това какво си свършил. Мога да помогна нещо в момента на нацията, защото все пак това, което става с тази пандемия, това става веднъж на 100 години. Никой не очаквал, нали, това, което е в момента, и това приобърна по един малък начин моята представа за бъдещето. Пулмологът Александър Симичиев казва, че избрал пътя на политиката, защото през последната година се опитал да промени пандемичния процес. Убедил се, че лекарят може да променя нещата пациент по пациент, но политиката дава възможност да се влияе глобално. Говорих много. Част от нещата се случиха, но много бавно и в незначителна степен и не бяха достатъчно устойчиви. Желанието ми е да спомогна управлението на здравната ни система да е малко по-стабилно, малко по-дългосрочно. Атанас Мангаров влиза в партийната листа, предизвикан от това, че не се чува чуждо мнение. Затова е с нагласа, ако влезе в парламента, да бъде лекарска опозиция на сегашната здравна политика. Първо ще работи за разделянето на заплащането на лекарския труд от заплащането на лечението. Виждате, че в резултат на това неадекватно заплащане се получава това, че някои клинични специалности се оголват от хора, всеки иска да стане онколог или кардиолог, докато епидемиолози, инфекционисти, педиатри няма. Потърсихме и монолога Андрей Чорбанов, който е водач на листа в Има такъв народ. За сега отказва коментар за номинацията си. Лекарите, избрали да опитат пътя на политиката, споделят, че не знаят дали ще им хареса това поприще. Казват, че винаги ще си останат лекари. Твърдо решени са да търсят най-доброто решение за здравето на хората. Този път, ако избирателите решат, от парламентарната трибуна. Днес станаха ясни и номерата на партиите за вота на 4 април. Те бяха определени с жребий. На коя политическа формация, какъв номер се падна, можете да видите в сайта ни bntnews.bg. Тази година, заради пандемията, жребият беше изтеглен при специални мерки, а БНТ2 го излъчи на живо. Днес беше определен и редът, по който политическите сили ще участват в различни форми на предизборната кампания по обществените БНТ и БНР. Президентът Румен Радев участва в видеоконферентен разговор, посветен на инициативата Три морета, с представители на ръководството на инвестиционния съветник на фонда, който стои зад нея. Според държавния глава, укрепването на фонда на Три морета е важно за постигането на реални резултати за инициативата. За укрепването на фонда ще допринесе привличането на инвестиции от международни финансови институции и частни компании, допълни Радев. Към света, Съединените щати и Съветът на Европейския съюз наложиха санкции на руски представители. Те са заради ареста и присъдата на Алексей Навални, както и заради репресии срещу демонстрантите и протестиращи в Русия. Това са първите санкции, които Европейския съюз налага по новия режим за нарушаване на правата на човека, известен като Европейския закон Магницки. Мерките засягат ръководителя на Следствения комитет на Руската федерация, генералния прокурор, директорите на Националната гвардия и на Федералната служба за изтърпяване на наказанията.
на четиримата се забранява да влизат на територията на Европейския съюз и се замразяват финансовите им авуари в общността. Съединените щати наложиха санкциите в координация с Евросъюза. Вашингтон отново призова Навални да бъде освободен. И пак у нас инцидент в Благоевград. Две 12-годишни ученички колабираха след употреба на алкохол. Инцидентът е станал тази сутрин, докато се обучавали онлайн. Едното от момичетата е в тежко състояние. Транспортирано е по спешност към столичната болница Пирогов, където е на апаратна вентилация. Другото след промивка е освободено за домашно лечение. Двете момичета са шестокласнички. Едната от тях учи в 11-то, а другата в 8-мо училище в Благоевград. От сутринта били заедно в дома на едното от момичетата, регистрирали се за кратко в платформата за онлайн обучение, но после изчезнали. Малко след 8 часа качват снимка в Инстаграм с 5 вида алкохол и надпис «Почваме отрано». Към обяд Христо Сапаревски се прибира към апартамента си, когато в асансьора открива непознато момиче в безпомощно състояние. Гледам едно момиче, паднало долу, веднага се наведах, дигнах го, то повръща да видя дали го познавам, не го познавам, не е от тука. Не го знам и се убедих веднага на 112. Момичето било по чорапи и във видимо неадекватно състояние. Сега се чудехме, пияно ли е, другирано ли е, натровено ли е. Седна на пейката и вече тръгна там надолу по улицата да се разхожда. И аз тръгнах по нея, защото виждах, че може би е препила или нещо такова. Изглеждаше ми малко, ако нещо стане да припадне или да повръща назад с главата, да й помогна по някакъв начин, но точно линейката идваше надолу. След малко дошла още една линейка, извикана от майката на другото момиче. Жената се прибрала изненадващо на обяд и заварила дъщеря си в неадекватно състояние. Полицията работи по случая, проверка назначиха и от регионалното управление по образованието. И за предстоящия национален празник с тържествена заря проверка тази вечер в Бяла Русенско отбелязаха 143-та годишнина от освобождението на България и 144-та годишнина от освобождението на града. Той е един от първите, в които победоносно влизат руските войски през лятото на 1877. На кръстопътя на руските и на османските войски в района на град Бяла се водят боеве с ключово значение за изхода на войната. От тук в продължение на 3 седмици самият руски император Александър II командва военните действия. От тук преминават пътищата от Разград, Търговище, Попово към Плевен. Войната се решава при Плевен и тук е мястото, откъдето евентуално турските сили биха желали да минат, за да могат да отидат на помощ на Осман Паша. С поднасене на венци, цветя и проверка на почетния караул на роти от Националния военен университет Васил Левски от Велико Търново, Бяла отдаде почет на хилядите знайни и незнайни войници и опълченци, дали живота си за родината. Въпреки пандемията, на площада се събраха стотици хора. Дойдохме да почетем хората, които са дали живота си за нашата свобода. Това е 3 март. Национален празник, празник на цяла България и на нашия град, който е дал също доста жертви. Трябва да се прекланяме, защото са отдали живота си. Българи, руски войни, финландски войни, румънски войни. А БНТ утре е със специална програма за националния празник. Започваме още в 7 без 5. С преки включвания от Шипка, Плевен и София. Репортерите ни ще разкажат интересни истории, свързани с освобождението, а гостите в денят започва ще говорят за националното ни самочувствие и възможен ли успех в България. След новините в 9 започва празничния блок с водещи Димитър Стоянович, Мария Андонова и Стефан Щерев. В него нашите екипи ще проследят наживо не само официалните церемонии, но и честванията в различни точки на страната. Традиционно, директно от площад Народно събрание, ще излъчим и тържествената заря проверка. След централните новини пък започва специалната празнична програма «Спектакълът Честита свобода» с звездното участие на Васил Найденов, Богдана Карадочева, Силвия Лулчева и много други любими актьори и изпълнители. А финал на празничната програма ще сложи емблематичния филм на режисьора Виктор Божинов «Възвишение» по романа на Милен Русков. Завършваме с любопитно откритие от Великобритания. Неизвестна досега творба на италианския художник Тициан беше открита в църква. Платното представлява Тайната вечеря и е широко 3 метра и половина. То виси на стената на църквата Свети Михил в Флетбъри повече от 100 години. Подарено е на храма през 1909 година.
Преди 3 години историкът Роналд Мур е бил помолен да проучи произведението. Той смята, че на него е открил подписа на венецианския ренесансов артист от 16 век. Още новини четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!